Чакай да разбера на какво си се натъкнал този път в нета. Ти нали си постоянно в нета? Не съм излизал там. Така, на какво си натъкнал? Натъкна ли се нещо? Да. Ма натъкна ли се? То се е тръпка и стръпна, още съм трепер. Да, да, на какво си натъкна? Ще ходим на баня. Смисъл? Гледай. Аз си къпък. Гледай. Че ти целогодишни минерални басейни. Така. Прикъпане водата помага за лечение на... Да. Сърдечно-съдови заболявания, така. Начал на хипертонична болест и внимание! Лека форма на нервна система! Сега, Зуек, понеже ти си с не лека, а с тежка форма на нервната система, и всяка си замисля за тебе, само бани няма се достатъчния. По-друже ми трябва. Ти, докато се къпеш, трябва да пиеш от водата, разбираш си. И като си тръгваш от банята с 2-5 литрови туби, също отстръгваш водата. И да се поливаш денонощно. Много благодаря. На мен, доктор Радева, ми е забранила да пия вода!